Нека тази песен остане в съзнанието ви като песента за борбата с моментното разочарование или с необяснимата вътрешна енергия, превърнала се в агресия, която често хората наричат борбата с теб самия. В албумът Animal аз предпочитам да я нарека: когато лесна плячка си ми ти, хващам за ръка и връщам те назад във времето да видим песента. Покрити лъжите подават лъжици, да папате сите мушици, а аз съм MC още пред блока на кици. Да се мазна на някой дриси заради изграденото елементарно взаимоотношение, което не бих нарекал приятелско, по-скоро душевно погребение. Връщам се и забравям те веднага. Не подавай ми ръка, защото ще ти я откапя. Ама не на мол, коствам поражение. С лека ръка подминавате важната фигура и не зачитате неговото шибано мнение. So fuck you, аз съм on fire. Моят истински облик винаги е стоял не наляво, надясно драгам fire. Първо, защото в зоната на стика, ако влезе такъв нахален педал, стане голям въргал. И второ, защото правилата определят това действие като фал. Сутрин, обед, вечер, ям MC-те с огромен апетит. Така че повярвай, до извън контрола ме докарвай, ще бъдем квит. Простено ви е както и на мене. На моментното разочарование му трябва просто малко време. Простено ви е както и на мен. Моментното разочарование е създало просто един кретен. Простено ви е както и на мене. На моментното разочарование му трябва просто малко време. Простено ви е както и на мен. Моментното разочарование е създало просто един кретен. Часът е 9:30 сутринта и те първа започвам да пиша за хората, които са забравили, че не е толкова важно да бъдеш на афиша. Но ако си там, трябва да се плаща, защото нямам 5 лева в джоба. Всяка рима, която напиша, те хваща. Just from time to time, but it's not about the money, man. I swear they lie and I hope you understand. I'm Bulgarian psycho, night pool fights for my soul. That's right, so you better be ready to pass the microphone. Like I was saying, fuck rap. 2 years ago I started again with an anti-pop flow. А сега започвам от ноу. Контов съм да не спирам, т.е. няма да fucking спра. И ако си мислиш, че спорта върча, значи не ме разбираш добре. И защо ли се гласира да си хръпя гласа за теб, момче? Говоря за хората, които са допринесли, за хората, които знаят кой Литъл Ричард, имат едно на ум за Пресли. Простено ви е както и на мене. На моментното разочарование му трябва просто малко време. Простено ви е както и на мен. Моментното разочарование е създало просто един кретен. Простено ви е както и на мене. На моментното разочарование му трябва просто малко време. Простено ви е както и на мен. Моментното разочарование е създало просто един кретен. Някой изгар